впечатление, етика от жени водаче и още повече млади водачи. Няма толкова са фокусирани върху собствените си цели и его, че подминават всяка ситуация, която изисква толерантност. Ние мъжете се понаучихме в някаква степен, но дамите не. Така са я научили цел живот, че може да се държи. Затова никой не й е държал сметка за нищо през тоя живот. Какво от снимката показва удара, наглото поведение и тъде на въпросната дама. Сигнали към 100 авасе от всички, които са видяли какво прави и ще я подцепят от глоби и ще я върнат с бурканите обратно на село. Само с мачкане ще се оправи тая плява. Сигурно е бита доста от мъже и знае ли дали няма да си поредния. Видяла е съм с огледалото и бяга страх. Я е след нея все някъде, ще свърши горивото и ще спре. Имал съм случай на паркинг до моята кола. Някакво момиче дава дъва назад и навива валана и се удря в задния ми калник и таза, при което тя с Рено Меган двувратка, тя си удря фара и мигача висва надолу на кабелите. Усетила е, че е забрала моята кола и бяга от страх. Отива при приятеля и трепери цялата и му казва какво е направила. Аз не съм бил до колата по време на тези постъпка, казаха ми. На моята кола нищо ли няма.